Здравейте, аз съм Жаро Хекс и както виждате днес играем Raft. Много от вас ми предложиха да играят тази игра и преди да сте почнали, о, ти копираш Оня, о, ти копираш Оня. Не съм гледал никой, изобщо не знаех, че тази игра съществува. Просто брат ми каза, в страницата ми пишат много хора да играеш Raft. Аз им казах, каква е тази игра. После 3 дни я търсих, за да я сваля. Накрая я свалих и ето, че сега снимам. Така че, плиз, без да казвате, че копирам никой, защото просто ще направя този епизод и няма да снимам повече. Така. Сега да видим какво се прави. Create new game. Нека е YouTube е така. Опа. Абе, защо не мога. Не мога пиша с две главни. Супер. Create. Така. Не знам абсолютно нищо за играта, просто я свалих и снимам. Така. Имаме някаква кука. Кук. Така. Добре. Предполагам, че трябва да тегля някакви неща от морето, защото имаме инвентар. Така с тази отвара. Вау, как го оцелих, я да видим. И няма ли? Оп, и ем нещо. А, и с мъто. Не. Кое друго се отваря инвентара, бе? С B. Добре, мога да скачам във водата, мога ли да падам? О, обаче така ще ми изяде кулата. Мога ли да я хвана? Ехе, много е далеч. Предполагам, че ще успея, че да я хвана. Добре. Мога да крафна нещо с два да скали, трябва да е, това е важе май. А, ето! О! О, идват! Идват буклуци! Да ги хванем! Моли се с това да ги хвана! Оф, не знам, не ме бива. А да, видам ги. А мога понякога даже да тегля. Пак. Ай, спусна ги, добре. Едната ми още буклуци. Йей! Хванах една дъска. Още... Така. Да прибирам, тук имаме листа. Не ме бива с тази кука. Тегли! Ще се науча, бе! Пак това ми е първият клип. Така. Все още обаче нямам въже. Закс ми трябва следните неща. Тук какво имаме? Пик, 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 пик. Опа, по 2-3 дъски прибирам. Леле, буре! Леле, буре! Така. Така и не разбрах дали има лошо да съм във водата или не. Опа, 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 това буре идват право към мен. Може да си го дъпна още оттам. Хи-хи-хи! Бога. О, да, това да, по няколко неща. Добре. Само не знам колко пъти е и така се пускат нещата или те постоянно минават. Щеш да е яко, ако можеше постоянно да минават, понеже... Не знам, ще бъде по-трудно. Горе де сега виждат, че играта ми върви с 60 FPS. Графиката ми е на... Ще на макс, па не знам дали е на макс. Така, събирам тези букуци, събирам тези букуци. Добре, дайте да видим какво можем да крафтнем. А, въжето! Добре, те се крафтват по този начин. О, добре, значи имаме чест. Мога да крафтна един чест. Не, не мога. Да ми 10 такива. Добре, дайте да ги събем. Най-добре е да имам чест в началото май. Чайте сега това какво е. Cooking Station, не по-добре това да имам. Добре. Крафтахме един Cooking Station. Ще го поставим ето така. Сега обаче не знам как се ползва този Cooking Station. Надявам се това да не е проблем. Опа, това там ми трябва. Краб ми трябва. Е, не го цели, бе! Шит. Добре. Water. Добре. Мога да пра водата в дринкабъл от морето. Проблемът е, че как да я взема аз от морето? Как мога да я взема от море? Ох, акуло! Добре, би трябвало да има нещо като шишенце, тубичка или одерзам. Са, хук, акс, фишинг рот, билдинг хамър, спиър. Ааа, ето това ми трябва... Инкен ми трябва... Ми трябва... О, ето буре! Буре! Ела тука! Уху! Дърпаме го! Играта изглежда яка. Скрап. Тука. Оп, оп. Добре. Дайте да кратнем сега едно такова. И да вземем вода. Fill with water. А така. Кук. Готово. Играта яка, проста е.
Кефи ме, че има туториали директно в нея си, например, и това са. А, чекай, Fuck you! Аскари се тука! Пуста кула! Rest in peace! Motherfucker! Изяда ми го! Леле, мале, не! Не! Building hammer ми трябва! Леле, трябва строя, трябва ми акс, трябва ми нещо си! Ще ми разруши сама! Нидей! Защо акулата е тук? Защо слошо, мистер акула? Не! Fuck you! Добре, какво ми трябва за това? Един хамара. Само още едно скрап. Леле, мале! Леле, мале! Ето го идва, скрап! Араде, хвани се. Добре, така ще го хвана това. Това така ще го хвана. Това ми трябва така. Оп, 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 оп. Добре. Юдин хамар. Кратът. Добре, и сега как да кратът. Ау, добре. Нямам почти такова. Да. Сета, брат, мога да дигам стени. Ооо, това е много яко. Добре, ама рано е за стени, мисля. Твърде е... Ясно е. Така, добре. Имаме такова, имаме на кола. Време е да крафтне макс. Трябва ми едно въженце. Трябва ми едно въженце и ми трябва едно скрап. Чакайте, едно скрап или пет? Пет скрап. Тръпай! Леле, аз се... А, как да си взема са храна, бе? Шит. Шит. Трябва ми бързо акс или фишинг рот, не знам. Беше по-добре. Ох, сега ще разберем. Ще взема фишинг рот, нека лува риби. Ради това обаче трябва да стане по-бързо готово. Тегли ме го! Давай! А така! Я! О! О! Давао! Ти! Моля да крафна рода! О, без такова да го крафнаме. Трябва ми важи обаче. Така. Имаме фишинг рот. И сега кола къл е? През колко часа къл е това нещо? Опа! Рибка! Айде, моето момче! Чиса! Опа! Let's drink some water. Така. Нека си ги наредат тук, че те с неме кефят как се дадат. Така, добре. Играта изглежда много проста и много яка. Така. Освен това е напълно безплатна и който иска може да си я свали. Е, такива игри трябва да си играят. Опа. Добре, закачих го някакво. Хук. Добре, дайте да направим един хук. Трябва да изтегля кулата. Тук имаме, какво е това, бе? Кула. За трита. Лентове. Айтемнет. О, мога да... О, айтемнет. Ама, не, за какво ми е? Най-добре, че да си направим. Само трябва да имаме кулата, да не ми го изяде то чест. Веднага. Да ловим още една... А, фак. Нещо не ме бива за рибара, а? Кво ще кажете? Клъвни, клъвни! Опа. Айде готово. Добре. Играта не е кой знае колко трудна. Единствено в началото малко паника. Защото не мога да се такво да правя. Опа, тройка с гарнитура. Така. За честа ми остава още 5. Добре. Опа, ланга! Е, тук няма нужда да ги дърпам, те направо си минат през сала. Оп. Оп. Така, да попием. Аре бе, рибо, рибко. Бързо. Това са кула, ма идва! Тя идва! Е, тя идва, обаче аз не мога да направя нищо. Пакет! Разкари се! Чивара кула! Ще ми изяде! Не! Кукинг пота! Замина! Защо не мога да сложа тук? Защо не ми дава да сложа? А? Оу, това не го знаех!
Foundation now. Има екстри, бе. Ха-ха-ха. Добре. Добре. Значи, с лошо мистера кула, така ли? Добре, значи аз почвам с лошо. Да, ми хук. А, това няма да свърши работа. Спир по-добре. Две въжета. Само две въжета ми трябват. Само едно въже имам. Е, шит! Ох, трябва ми... И кукинг пот ми трябва, обаче първо трябва да си направя другото. Чантава кула! Ох, закачих го, добре. Оф, това е скрап. Хубаво е, че е само една кулата. Добре, да пием вода. Ох, много бързо се обезводнявам, което ме дразни. Аре бе, листо ли няма? А, листо, листо, листо! Опа, ланга. Оп, оп. Крафт. Как тебе, нали тако? А, то, крафт. О, имаме спир. Мога да ръгам. Окей. Okay. Вземе бурънцето. Мога ли да направя отново... Cooking Station? Чакайте бе, нали я крафнах? А, не, ням въже. Ням въже! Cooking Station. Yeah. Трябва да гледам да го сложа някъде по средата. Ако го сложа между тия четирите... Аз не знам къде ще ръга тази кула, така че просто слагаме и тук. Добре. Нека хванем това първо. Не успях да задам. Е, сериозно ли бе? Айде, то ще избяга. Фак! Не ме бива! Аз закачи го някакво, добре. Последния момент. Топа, нали много неща ми даде. Всичко по едно. Оп, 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 оп. Не бягай, не бягай. Къде отиде другото? Добре, дай да хванем риба. А точно тук ще я хвана. Да знаете. Да хвана, че нещо умирам от глад. Опа. Така. Якото, че няма нужда да се грижа за останалите неща, като въглища и такива... Йочетини. Да. Но проблемът е, че постоянно пък се занимавам с това да събирам вода, някакви други простоти. Добре, друго какво мога да направя? Искам чест най-накрая. Добре, крафтна готова чест. А така. Let's put it somewhere. Видим. Нека го сложим ето. Пък да видим. Трябва да направя обаче и натам още такива фундейшъни. За да не взема кулата да ми го щупи, защото това е много кофти. А добре, закачи го този път. Коя път? Я. Оо! Пам си! Добре, значи мога да направя, че това нещо. Само, че ми трябва въжета. Без проблеми. Изи пизи. О, я. Да го поставим. Мисля, че... Как се поставя, бе? Чакайте, бе. Абе, това са... Това ли беше, бе? Wires, big enough кръплът. Е, добре, това не е ли достатъчно голямо? А, то трябваше за 3, бе. Оф, аз колко съм зле. Добре, ще моля го напраса. Само едно места. Шит. Така. Така за всеки случай да подсигурим. Да не ми изяда честа. О, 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 овие, овие, овие. Мисля, че кулата вече няма никакъв шанс, защото имам и спиър. Надявам се да не се щупи, защото в другите игри спирите се чупат много бързо, което е голям проблем. Добре. Това нещо се отказа. Но това... Още ми е повредено. Имам ли опция Repair? Repair, а. Дано ми трябват пленкове. Добре. А така или ще дойде да си взема бурето. Така. Ако репернем. Добре, 75. 100. Да, добре, стана 100. Супер. Нека ядем, че аз нещо изобщо не се... А, имаме и такова.
Имаме и друг си, бе. Не е бил само той. Аро, пътейто. Добре. Не, изярох го! Проклет да бъда! Изярох си сида! Ома гъ! Shit on me! Ай, пичове, как мога съм толкова за изярох си сида? А тази такова през цялото време ще ни тормози. Разбирам сега защо играта е толкова явна понякога. Такова ще ми тормози... Ще ни тормози до края на живота. Взимаме тези глупости. Ай, то с чест нещо да оставя ли? Няма да оставям нищо. Туууу, проклета кула. Много добър хвърляч съм. Така, опа. Така. Нямаме достатъчно неща. Деца, аз какво тръгна да правя да това голямото за дървото? Предполагам, че то ще ми дава дълги години. Опа, трябва ми обаче... Рибка! Плавни! Хубаво, че не е като Майнкрафт по 10 000 години да се чака. А, изярах я сурова! Обе! Аз съм много умен. Плавни. Аре, то рибата свърши, аз ги ям сурови. Аз пича съм. Чуваме ли някъде да кове, значи акулата ни яде рафта. Скап! Я. Бери път. Така. Гладно съм. Но това ще се оправи. Индримин дин, да видим сега какво ми става. Четири въженца. Ахе. Едно, две, три, четири. Долу. И другото, което ми трябва в момента... А, мога да го крафна, бе. О, е. Така, така. Ура, бах! Това какво е, бе? Чуе, какво се забърках аз? Трябва ми дъски. Я ги събера. Ето ги, точно две дъски. Бум, бич. Оу, е, точно тук, точно тук. Това не мога да го изявам сега, нали? Пленсид, да. Алелуя. Да се надявам, че скоро ще поникнем. А, ето го, бе. Ето го. Да пониква. А! Вижте го! Излиза! Пичове! Това е великият момент! Оле боже! Да ядем. Ото ми възстановява и вода, като имам. Това сякото. Така. Прибираме. Оп, тук. Три, две, едно. Тум! Аре, ти... Калавни, бе! Калавни. О, много правилно говоря. Излиза! Много е реално! Много реално излиза! Още... Още малко прилича на голямо. Много въображение трябва за това нещо. Така. Ох, точно ме продупчи. О, вижте, излиза! Успри растежа! Някъде кълве! Кълве! Разкай се, пуста кула! Значи трябва да ръгна три пъти. Да се разкара така ли? Окей. Стоп так! Аре бе, не мога да направя някакви железни такива фундейшъни. Стес много бавно става. Просто много слабички такива. Яшма френд, яшма френд. Аз трябва... През половината игра трябва да ям, да пия и да ловя. Ооо, има кокосчета. Ооо, има кокосчета. Дай ми ги. Подай ми ги. А тук какво стана с Боба, бе? Боба ми умря. А така. Добре. Пичове, аз мисля до тук да приключи с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате да продължа с нея. Не забравяйте да харесате този клип, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си ми следващия клип. Чао! We'll be right back.